Така. Това ни е релето на Bosch, повишаващата станция и мултицета. Сега наблюдаваме на колко волта ще изключи релето. Като тук с отверчицата увеличаваме волтажа. Гледаме. 12. На 14,4 изключва релето. С толкова ще зарежда и акумулатора. Ето, с отверчицата тук въртиме болчето. Това ни е реленцето закачено. На четките идва тока. Ето 13,9, 14,1 и 2 и 3 и 4, 14,4. Уреда изключва. Ето, връщаме го наобратно. Да, между 14,4 и 14,5 ще имаме заряд на акумулатора. Ето, след 14,5 уреда изключва. Връщаме го обратно. 14,1 и 2, 3, 4, 5. Така, с това ни показва как ще зарежда релето. Просто ни трябва акумулаторче 12 волта, повишаваща станцийка, измервателен уред и самото окабеляване.